Взимай. И липсваш. Как тя? Айде. А третата вече минава с през мен. Да, да. Като вятър. Аз сега пей като вятър. Минаваш през мен. Като вятър. Пеперер. Нещо в тебе ми напомня пролет. Лято, есен и зима минават през мене, когато... Това мъжката партия. Браво, браво, Златка, да, да, продължай. Точно така. Ека, какво съм аз, как е нататък, не знам. Зе. Това беше жен. Е, вие това пяхте. Ни помня текстовете, както добре знаеш, знаех текстовете на една песен. А най-смешно на тази песен, но не че е смешно, ама... Е, смешно. Мирока спре да пее и Галка слиза по стълбите. А, да, да, да. Кой прави така? Галя. Ама някакъв това е... Тя малко флегматична. Е, на Любчо те? Кво знаем на Любо?